Здравейте! Изплетох един търлик, търлик шушон. Оставаме да изплета и другия, за да станат чифт. А такива търлици шушони съм плела и съм продавала. Даже единия, ако още е здрав, продада го в Америка. Загубих връзка с Кели. Дженкинс. Кели, първото име. Сега так с джа беше. Писах на дъщеря и в Фейсбук. Нямаше отговор. Но тия дни ми е писала, отдавна не сме си писали. Как си? Аз си казах, че съм добре и я попитах тя как е. А този терлик шушон е с плетеница отпред. Ето е плетеницата. И се плете без никакви шевове. Ако ви е харесал, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. Ако станат готови, може и да си ги поръчате. До нови срещи!